Здравейте, скъпи слушатели, и добре дошли в Който има уши да чуе. Радиоподкастът, който ви носи най-важните новини и истории директно от Сакраменто, Калифорния. Аз съм Лу. Днес ще ви разкажа за едно необичайно събитие. Както знаете вече, живея в Сакраменто. На 21 август 2025 година се случи нещо много странно за мястото, където живея. Всеки ден, когато се събудя, чувам птичките, катеричките, които се гонят, и шумът минаващите наблизо автомобили. На този ден се събудих около 9:30 сутринта. Докато се разсънвах, нещо странно ми привлече вниманието. Навън цареше пълна тишина. Продължавах да се ослушвам, но в продължение на 10-15 минути нямаше никакви звуци. За тези няколко минути светът беше спрял. Странно, но за миг почувствах някакво спокойствие, а в следващия момент беше някак стряскащо. Запитах се, какво означава тази тишина? И до ден днешен се мъча да си отговоря на този въпрос. Ако разгледаме въпроса от научна гледна точка, животните се крият при усещане за опасност. Но това не обяснява, че за това време не чух нито една минаваща кола. От духовна гледна точка може да кажем, че тишината е свещена пауза. Начин на природата да ни покани да спрем, да се вслушаме и да се свържем с нещо по-дълбоко. Някои пък вярват, че тихите моменти съвпадат с енергийни промени в намерението, настроението или дори в космическия баланс. Или пък, че тишината може да бъде послание, знак да забавим темпото и да обърнем внимание на нещо, което иначе бихме пропуснали. Но за мен от това, което чуваме и виждаме напоследък, ми напомня за бъг в матрицата. Това може би беше грешка в системата, която управлява нашата реалност. Неочаквано, странно и нелогично събитие, което за мен лично не се връзва с нормалната реалност. Случай, който ме накара да се замисля дали светът не е симулация. А на вас случвало ли ви се нещо подобно? Някакъв момент, в който светът за миг спира и вие си казвате, това не е нормално. Моля някой, ако има обяснение на това събитие, да сподели в коментарите. Вие слушахте Който има уши да чуе, подкастът за събитията, които движат света ни тук в Сакраменто, Калифорния. Благодаря ви за доверието и за това, че бяхте с мен. Ще ви очаквам отново. И помнете, новините никога не спят. До скоро!